Осъдиха баща и син за причиняване на смърт по непредпазливост, като съдът наложи и парично обезщетение в размер на общо 35 000 лева. Припомняме, че през месец май миналата година бе открит трупа на 60-годишен мъж в дома му, който бил от София, но от няколко години живеел в селото. Мъжът е починал, след като е бил жестоко прибит от хазяините на къщата и оставен на пода в една от стаите. След като няколко дни 60-годишният Евгений спрял да посещава заведението в центъра, кметът решил да провери какво се случва и се натъкнал на тялото в дома му. Подсъдимите са се признали за виновни, а делото преминава в едно заседание, като по тяхно искане се проведе по реда на съкратеното съдебно следствие. Законът обаче задължава съда да намали наложеното наказание с 1/3. Подсъдимите са поискали условни наказания предвид здравословното им състояние. Единият от тях е с 100% слепота, а другият е с умствена изостаналост. След редукцията, единият е осъден условно за 2 години затвор, а другият условно на 1 година и 4 месеца. Подсъдимите ще трябва да заплатят и парично обезщетение на близките на убития, което е в размер на общо 35 000 лева, както и разходите по делото.